Тънка Местанска, която вчера говори за ТЕС, за техниката за емоционална свобода. След това Таня Грандева за храната и обедна почивка. И продължаваме нататък с Иван Найденов. Това е лекцията, която това е нещо абсолютно ново и много ви препоръчвам да го чуете, за сакралните фигури и свещената геометрия, която се проектира върху картата на България по един много интересен начин. Жоро Мелихранов, древните населници на земята и така. И с Георги Изворски накрая ще имаме, значи писано е в 16:30, докато свършим, ще имаме дискусия. И така, това ще бъде днес деня. Приветствам Милка Кьосева. Мисля, че е време да започваме. 10:20 часа. Добро утро на всички. Един час е твърде недостатъчен като цяло, за да се опише това, което искам да споделя с вас. Ще утвърждаваме женската сила, красотата, женската енергия, която се завръща сега, завръщащата се богиня. Тъй като наистина един час е недостатъчен, аз мога да напиша цяла книга по този въпрос. Съм измислила да ви представя нещата като един букет от мъничко беседа, разговор. Ще ви прочета някои неща, които написах, тъй като са доста ясно формулирани като теория и те са минали през моята индивидуалност. Смисъл, аз съм ги претворила чрез себе си. След което ще утвърдим женската сила чрез някои неща от моята книга и ще направим една медитация, с която да се интегрираме и да засилиме женската си енергия. Искам да споделя с вас нещо. Наблюдавах много дълго време хората. От 10 години се занимавам, освен това, което правя обикновено, и с езотерика. Преминах през всички възможни разклонения на езотеричните науки, от хомеопатия, капки на Бах, астрология, нумерология, всичко, което може да ви дойде на ум по отношение. Така е устроен умът ми. Той прави причинно-следствени връзки между цялото езотерично знание. Теоретично тези неща ми бяха вече до болка познати. Въпросът е, че не успявах изцяло да ги преведа на практика. В моментите, в които вече самото знание се концентрира до такава степен, че аз започнах да използвам това, което знаех на теория, нещата наистина се разгръщаха по уникално невероятен начин. Наблюдавах хората как разгръщат своя живот. Всеки един от нас, който е тук, търси щастие, търси любов, има нужда от хармонична връзка, има нужда да изглежда добре, физическото му тяло да бъде изцяло здраво, да изобилства по отношение на материалния свят, в което няма абсолютно нищо лошо. Наблюдавайки, особено дори хора, стъпили на духовната пътека, които проповядват, нали, здраве, извършват енергийни практики, лекуват хора, забелязвах, че една част от тях, не всички, не са физически здрави. Търсех отговор на този въпрос. Другата част от хората имаха проблем във връзките. Не можеха да изградят хармонична връзка, в която да се разгърнат и да се огледат. Трета част от хората им липсваше изобилие в живота, да бъдат свободни и да успяват по най-добрия начин да разгърнат потенциала си, да пътуват, да се наслаждават на всички неща, които ни дава трета плътност. Тогава осъзнах, че нашия дух е ограничен от нещо, ние знаем от какво всъщност, но няма да се спирам на тази тема. Има причини определени същества да желаят ние да не разгръщаме нашия потенциал. Но така или иначе времето на това ограничение изтича. Всяко знание, което всички лекции, които четат лекторите, включително и аз на определени места, като това, на което се събираме, има за цел да даде знание за това как ние да достигнем до самите себе си. Просто защото
ние не сме в себе си. Най-лесният начин е да изпитваме безусловна любов, само че в света на трета плътност, без да упреквам себе си и никой от нас, ние забравяме кои сме, забравяме, че сме чиста любов и светлина и започваме да се бориме именно срещу парадигмите на трета плътност, срещу дуалността. Идеята вече, когато ние преминаваме към новата земя, дуалността ще бъде дори на 21-ви, усещането за дуалност ще бъде съвсем различно. Няма да има... ние се стремим към това да интегрираме плюса и минуса. Тоест, плюса и минуса, когато се слеят тъмнината и светлината, когато са в едно, те всъщност ни дават информация за Бог. Бог е всичко. Той обхваща и плюса, и минуса. Задавайки си различни въпроси на тази тема, защо хората не са в хармония, аз си дадох сметка, че плюса и минуса сами по себе си, разделени в трета плътност, не са в хармония. Тогава започнах да осъзнавам, да наблюдавам и себе си, това, което ме е водило до хармония, здраво физическо тяло, изобилие и да синтезирам по този начин знание за важността на нас, жените, за това, което ние представляваме в този преход. Това ме накара наистина една от любимите ми теми за такива семинари да бъде темата за възходът на женската сила и женската енергия. Какво се случва на 21-ви? От центъра, от галактическата утроба, изразяваща женския принцип, ще се спусне фотонен лъч, който ще активира ядрото на Земята. Земята ще бъде обляна точно от енергиен лъч, който утвърждава женствеността, женската енергия. Това не е случайно. Възвръща се времето на любовта, състраданието, интуицията. Ние жените притежаваме изключително силна интуиция, която не искам по никакъв начин да подценя мъжете. Напротив, ние сме наясно, предполагам, че всички от вас знаят. Мъжът е фокусът, жената е силата. Мъжкото начало претворява женската сила и по този начин се създава физическа форма в материалния свят. Така е устроена материалната вселена. За да може женският принцип да живее в красота, хармония и любов, е необходимо той да познава своята собствена сила. Всяка една от нас, които сме тук, е богиня. И богинята се завръща с пълната си сила. Въпросът е да осъзнаеме доколко и какво сме. Защото когато го направиме, когато започнем да живеем по този начин, абсолютно няма никаква преграда. Каквото пожелаем, това и ще получим. Ще ви прочета мъничко неща, които като теория съм написала, за да може така да обхванете малко полезните неща, които искам да ви кажа и после отново ще побеседваме. Още когато бях дете, започнах своето вълшебно общуване с Вселената. Взаимовръзката бе толкова вълнуваща, че усещах в себе си присъствие на нещо много по-голямо и необятно от това, което учихме в училище за самите нас, за света, който ни заобикаля. Усещането за това присъствие ме изпълваше с радост, спокойствие и любов към мен самата и към всичко, което срещах по пътя си. Много силно вътрешно знание, което детският ми ум не успяваше да формулира, ми даваше пълна увереност в това, че животът е прекрасен, благодатен и изобилен и че аз и всички хора по цялата земя заслужават да го изживеят, наслаждавайки се на цялата пълнота от чувства, усещания и преживявания. Главата ми бе окичена непрекъснато с бляскава корона, изкована в моето въображение, а усещането ми за изобилие и пълнота ме превърна в проводник и ретранслатор на безкрайното преживяване за изобилие и пълнота. Знанието, което днес любов и благодарност поделям с вас, е плод на дългогодишно изучаване на законите на Вселената чрез различни инструменти, чрез които това може да се случи. Дългогодишната ми теоретична подготовка и духовните ми практики ме отведоха на място, което наричам себе си, разрушавайки голяма част от мисловните конструкции, които бяха избояли плевели по пътя към истинската ми същност. Разбрах, че моите мисли, моите думи и моите действия, задвижени от
мощта на чувствата са основните инструменти, чрез които първоначално несъзнателно, а в последствие съвсем осъзнато изграждах своята реалност в триизмерния свят, ден след ден, година след година. Стремежът да си спомним кои сме, ни тласка по пътя към определени духовни практики. Противоположността на любовта и всички нейни проявления също ни водят до осъзнаване на това, което не сме. Всички духовни практики реално са патерици, които трябва да премахнем, когато достигнем до разбирането, осъзнаването и бъденето. Тогава, центрирани в сърцето си и същността си, разбираме и осъзнаваме божественото си проявление. Всяко проявено знание, познато на умовете и живеещо в мисловните шаблони на трета плътност, е път. В зависимост от изборите, които правим, вървейки по определения път, ние можем да достигнем до истинската си същност или сериозно да се откъснем от нея. Забавен е факта, че в триизмерната игра, в която сме участници, разполагаме с цялото знание за света и то се намира в сърцето ни, но въпреки всичко, умът, който е само инструмент на сътворение, изисква от нас да дадем изчерпателна и логична обосновка по отношение на структурата и механизмите, които действат при осъществяване на определени процеси. Пътеките до себе си са много и необятни. И днес аз ще използвам една от тях, за да се опитам, хранейки умът с външно знание, а сърцата ви с любяща и нежна вибрация, да се споделя по начин, който ще ви вдъхнови и помогне да осъзнаете в себе си уникалния си и съвършен аспект на божествено творение и божествен сътворец. Не е необходимо да минем по всички пътеки на външното знание, за да придобием знание във всички области на трета плътност или да практикуваме духовност. Това са само подкрепящи елементи, които ще ни вършат работа до момент, в който всички ние осъзнаваме собствения си потенциал, безгранична сила и мощ и субстанцията, от която сме сътворени. Чиста, безусловна любов. Вероятно си задавате въпроса какво би се съдържало в споделяне под наименованието за връщането на богинята и какво е богинята и защо тя се завръща точно сега. Проявлението на божествената женска същност има много имена. Във всички традиции, по всички краища на планетата се разпознават същества, изразяващи силата, красотата, хармонията и сиянието на женския аспект. Съвършеният женски принцип на любов, състрадание, сила, интуиция и дълбочина е изразявана от образите на богините, за които се разказва в гръцката, келтската, майянската, будистката, хиндуистката и други традиции. Тези същества, надарени със способността да хармонизират света около себе си, са идвали в физически тела в света на трета плътност с мисия да закотвят божествената женственост на планетата и да събудят у всяка жена копнежа да изрази себе си, разгръщайки целия си потенциал на святото си божествено проявление. Тези същества, изпратени от Небесния Отец в плът и кръв, носят различни имена. Диана, висшата жрица, Сарасвати, реката на изобилието от изкуство, Седна, повелителката на моретата, китовете и делфините, Изида, Куани, Кали, Атина, Диана, Изолда и още много други проявления на един и същи принцип – силата, красотата и хармонията на женския аспект. Чисто практически, в този свят, в който живееме, си давам сметка, че за нас, жените, е много трудно да балансираме този принцип. Вселената ни е дала знанието за четирите стихии и те действат в трета плътност и не само, наистина като учител, който ни води към определено знание. В жената се съдържат четирите стихии, както и във всяко нещо. Въздух, вода, огън и земя. Когато тези четири стихии са в баланс, ние сме физически здрави, изглеждаме прекрасно, излъчваме много силно любяща енергия и чистота, привличаме максимално изобилие в живота си и изживяваме хармонични и балансирани връзки. Най-просто казано, стихията на огъня управлява творческия ни потенциал. Тя е жизнената искра, която гори в нас.
в зората на сътворението, от светлото Божие дихание се раждат индивидуалните пламъци. Ражда се огнения пламък на сърцето, който търси своята реализация, опознавайки и разгръщайки себе си и своя божествен потенциал в света на материята. Огнената стихия носи първоначалния творчески импулс да създава, божествения ген и желание да бъде причина за своето осъществяване и последния жизнен порив да разруши ненужното, за да възкреси истината за сътворението в света. Огнената стихия носи отпечатъка на творческия импулс и управлява нашите най-възвишени проявления на творчески импулс. Огънят е в сърцето на човека и чрез него в творчески порив божественото вдъхновение сътворява. Когато жената твори, нейният сърдечен център се активира. Творчеството има хиляди аспекти, но независимо къде и как се изразяваме, впрегнем ли огнената сила на сърцето си, истината се ражда в физическо проявление. Творческият акт и всяко нещо във Вселената е аналогично на всеки вид осъзната енергийна практика. С тази разлика, че ако практикуваме, например, йога, чигун, рейки, сейким, тяте, аз съм практикувала чигун, няма нищо лошо да практикуваме каквото желаем, ние съзнателно и дори с усилия държиме ума си в настоящия момент. Тоест, когато каквато и практика да започнем да правиме рейки сеанс, ние мислим за символите в главата си. Във всеки един момент мисли, в това няма нищо лошо, но понякога ни е трудно съзнателно да съсредоточим ума си в нещо или да го освободим от мисъл. Когато твориме, нещата се случват от само себе си. Ние съзнателно и дори с усилия държим ума